С допълнителни мерки за безопасност през тази година бе отслужен тържественият Богоявленски водосвет с благославяне на бойните знамена във Варна. С цел да се избегне струпването на хора, ритуалът бе отслужен пред ограничен брой официални гости в пункта за базиране на военноморските сили, вместо на площад Свети Свети Кирил и Методий. Строят бе прият от командира на бойният флот контр-адмирал Кирил Михайлов. Богоявленският водосвет бе отслужен от варненският и великопреславски митрополит Йоан. Честито Богоявление! Бог да ви помага благодатно, да ни запазна чита и невредими вас, вашите семейства, вашите близки човеци. Духа ни угасайте, непрестанно се молете и за всичко благодарете. Това са думите на святия апостол Павел. Любопитна ситуация се разигра при ритуала по спасяването на кръста. Млад мъж скочи в морето преди хвърлянето на реликвата и в последствие тя попадна в ръцете му. На брега той заяви, че се е случило недоразумение и помоли митрополит Йоан ритуалът да бъде повторен. При втория скок най-бърз бе 20-годишният студент във военноморското училище Александър Матев, който спаси кръста и през 2019 година. За втори път говоря се. Коя година? 2019. Какво мислите за това, което стана, че първият път имаше фалстарт? Човека не е искал, случва се недоразумение, реваншира се. Какво пожелавате на всички варненци, на всички българи? В тази криза да са живи и здрави наистина и всичко да ми е по-леко. А вие изкарахте ли COVID? Аз не съм още. Надявам се да не го карам никога. Какво работите? Моля? Какво работите и спортувате? Да, ами работя и спортувам вълна топка. По данни на военноморските сили, които са съорганизатори на ритуала, през тази година за участие се бяха записали над 100 души.